Здравейте, деца! Аз съм Ради и днес ще се научим как простичко и лесничко да се представим на японски език. И скоро, когато започнете училище, ясла или детска градина, можете да отидете и да се представите на японски и всички със сигурност ще бъдат изумени. Поне в България. Та, започваме с една малко по-трудна думичка. Думичката е хаджимемаште. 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 Това казвате, когато срещнете непознат. Хаджимемаште. И тогава казвате Watashi wa името дес. Например, аз съм Ради и ще бъде Watashi wa Ради дес. Точно така. И тук, за да го оставим кратичко, а малко по-нататък в някое друго видео, ще ви науча на малко по-сложни представения, но тук само ще кажем Йорошику онегайшимас. Йорошику онегайшимас. Общо взето накратко казвате Здравей, аз съм Ради. Казвате си името. Или аз съм Иван, аз съм Петър, аз съм Мария. Каквото е вашето име. И накрая казвате приятно ми е да се запознаем. Хайде отново. Хаджимемаште. Watashi wa името дес. Йорошику онегайшимас. Хаджимемаште. Watashi wa дес. Йорошику онегайшимас. Да, това е за сега, деца. Надявам се да ви хареса и това видео и вече да можете да се представите на японски. До скоро!